Здравейте, приятели на бутонките, с поредния епизод. Веднага, горещо след загубата на Левски с 2 на 4 от Лудогорец на стадион Георги Аспарухов. Зад мен е пълна лудост след един изключително луд и много драматичен матч. Лудост, защото феновете на Левски, най-вече деца, тинейджери, просто влезаха на терена, за да се порадват на своите футболисти. Звучи абсурдно. Левски загуби, а публиката аплодира своите. Не е абсурдно. Левски игра много добре, Левски игра много силно днес и загуби, за съжаление, на пълния Георги Аспарухов с 2 на 4 срещу Лудогорец, който ясно, принципно е фаворит в двобоя. Левскар да си брат, кой е чест, се пее в една песен на сините фенове. След това, което виждам тук и след мача, който изгледах, може спокойно да се каже Левскар да си брат, кой е лудост. Само Левски може да загуби такъв матч. По такъв бълъжки начин, след 2 на 2 и 15 на минути до края, в които сините тръгнаха да печелят матча, не да пазят на равния резултат. И в крайна сметка, след една изключително детинска грешка, в която Ники Михайлов хвърли топката на Шелиш, това загуби, Десподов я открадна, центрира по земя и 3 на 2 за Лудогорец, след още 3 минути 4 на 2 за Лудогорец. Ако не сте гледали матча, си кажете, бре, какво става? Става това, че Левски изигра, може би, най-добрия си матч от много време. Пак казвам, не случайно зад мен настроението е добро. Левски излиза от най-тежката серия, в която влезе с треньор Мари Штилов. При миналата пауза за националния отбор, сега от утре понеделник започва новата такава пауза, Мари Штилов пое Левски. Само с тежки мачове. В крайна сметка, днес се видя, че Левски не напредва с миши стъпки, както говореше и треньор, и както очакваха феновете. Днес Левски направи много здрав матч. Днес Левски за първи път, вече под ръководството на Мари Штилов, даде заявка за нещо голямо. Не сега, не веднага, но днес, точно срещу Лудогорец, срещу най-добрия отбор в България, Мари Штилов и неговия Левски дадаха заявка за много по-сериозна роля от следващия шампионат. Аз съм сигурен и го казвам всеки път, на пролет ще е още по-различно. Днес, за разлика от миналите матчове, Левски не спука гума в 60-та минута. Физически отбора издържа до края. И това е само след месец тренировки под ръководството на Мари и на Цанко Цветанов и на кондиционния треньор. Сега пауза, в която отбора ще си отдъхне и ще може гради напред. И вече ще трябва да се печелят и точки. По изключително кръшки начин, днес бе загубен двубой. Така както Левси го направи няколко пъти в предишните двубой на Герена. Играеш добре, груба грешка в защита, тя се наказва веднага, ама толкова груба, че от съперника няма как да пропусне, вкарват и гол, вкарват и два. Ако не се лъжа, Сарда беше такъв матч, в който уж равностойно, дум-дум, два бързи гола след две супер детски грешки и айде довиждане. Знам, че целият гняв на фенове сега е насочен срещу кипареца Шелис, момчета под 21 години, случва се. На резервната скамейка на Левски, българчета, предимно млади футболисти, на резервната скамейка на Лудогорец, просто видях съставите, слушах ги подарик от моите хора в колата, на пейката на Лудогорец, футболисти, които ще бъдат звезди, не в Левски, във всеки друг отбор от българското първенство. Те са резервите на Лудогорец. Лудогорец бил разклатен, смени си треньора, нямам идея защо хората в Разград най-добре си знаят. Дамбралскас днес не води Лудогорец, обичайния заподозрян Станислав Генчев бе на треньорската скамейка на шампионите. Ако Лудогорец се разклатят, Мари хубаво каза вчера, какво да кажем за Левски след кошмарите 10 години. И те продължават каръка и днес факт, макар че колкото е карък, толкова си груби грешки, върху които Стилов съм сигурен, че много ще работи. Видях, че Шелис наведе глава и се прибра. Не отиде да поздрави феновете, които вече видяхте, слезнаха на терена. Жалко за пълния стадион. Това, което правят сините фенове, наистина е феноменално. Днес на тръгване към Герена погледах малко от мача на Царско село. Тъжна работа. Една трибунка, тя полупразна. Тъжно. Това не бива да е футбол в българската МБТ лига. Е, това на Герена е футбола. Пълен стадион. Ентусиазиран. Мач с адреналин. Емоции до дупка. Тази реакция на феновете. Факли, димки, сигнални ракети, което е лошо, държа да кажа. Спорни положения, ВАР, всичко имаше в този матч. Всичко, плюс 6 гол. Е, това е футбол. Това, тук, на лампите с пълния стадион. Затова
левскарството е лудост. Защото този отбор има тази феноменална публика след 10 или 11 години, спирам да ги броя, на пълна суша. Няма трофеи, този отбор няма и точки. Той е в дъното на класирането. Но феновете виждат, че тук нещо се променя. Феновете видяха, че Левски тръгва по нов път и днес осъзнаха тази огромна крачка, макар че всеки ще си тръгне с болката от загубата. Макар и срещу най-силен отбор. Да, ще кажете, че Лудогорец загуби точки напоследък. Не случайно махат Дъбравскас. Загуби Новча Купел. И не само там. Обаче, повярвайте ми, в други са тези матчове, в които играе Лудогорец. Друго е на празния стадион Славия или където и да е из България. И друго е тук. Тези хора от Лудогорец тук винаги правят най-добрите си матчове, защото играят като луди, а атмосферата ги пали. Те са отлични футболисти, те са артисти. И тук понякога дори пълния стадион прави лоша шега на Левски, защото точно Лудогорец е отбора, който се пали като актьори, които виждат пълната зала. Но днес и левскарите подпалиха. И така подпалиха, че направиха супер равностоен матч. До последните буквално 6-7 минути, в които интригата падна и гостите спечелиха. Левски имаше своите положения. Имаше им 15 минутен натиск преди дуспата, в които имаше две ситуации. Вратара на Лудогорец извади една топка под градата. Ако там Левски бе вкарал гол, ако по-рано бе направил 2 на 2, струва се, че можеше да търси наистина пълни обрат. До 3 на 2. Крайна сметка загуби с 2 на 4. Е, пак ще кажа това. Този специалитет само Левски го може. И ако Мъри успее това да пречупи, да махне някакси тези детски грешки, а те са индивидуални, надявам се, Стоилов знае рецептата за това, защото аз не се сещам, той затова е толкова добър треньор, той трябва да пребори това нещо. Да махне, да изчисти от играта тези детски грешки, които изведнъж при острем сриват отбора, сриват трибуните за минути, после пак хайде давай трибуните, тези момчета на терена и така нататък, защото някой е сбъркал толкова детински, а иначе е играл силно. Няма да давам индивидуални оценки, защото отбора тича много, бори се, подава си топката. За мен Левски игра в темпо, което не бе показвал много отдавна. Целият матч се игра много бързо темпо, с много бързо преливане на линиите. На мен много ми хареса. Днес Цонев играха добре, Боби Цонев особо, не само заради головете. Хареса ми Краев. Стоилов му измисли роля, не му измисли, откри му роля на опорен полузащитник и Адриан Краев започва да влиза се по-добре в тази роля. Да, веднъж сбърка първото време, можеш и гол да стане. Искаше ми се била Бари да се отпуши, не можа, поне направи дуспас, нещо влезе позитивно в статистиката в нападение. Горанов в огромни периоди опази Десподов. Михайлович отдясно много активен напред. Той започва да набира силите. Първа ще бъде много полезен, но централната двойка отбраната днес се пропука и провали отбора най-вече за Ришелис. Зайков също една грешка. Като цяло оттам дойдоха пробойните. Гоша Мионов изкара цял матч. Това също е новина. Той преди месец не можеше да ходи. Здравко Димитров нищо. Не е нищо. Асистенция за гол. Не е нищо, но постепенно се загуби. През второто поле Мъри го видя и го смени. Ники Михайлов спаси много положения. Особено в началото, когато Левски в уж равностоен матч Лудогорец дум-дум, две-три ситуации Ники извади. Гледах на телефона, не искам да влизам в много сериозен дебат за спорните положения. Чувах и от хората от Лудогорец, че искат дуспа през първото поле за сблъсъка с Ники Михайлов. Убийте ме тук на трибуните в тази лудница на телефона, опитах да видя повторения. Не мога, по никакъв начин съм сигурен. После Левски поиска дуспа за игра с ръка. Кабаков и Волен Чинков на вара, каквото видяха, свириха. Затова е вече спорто шоу на Дарик, затова е пред баня, така че гледаме по-спокойно и с повече гледни точки тези положения. Затова сега не акцентирам върху тях. Спряха музиката, надявам се, до сега се е чувало добре. Поспокоиха ли се нещата? Да, зад мен вече е празно. Ще спра до тук. Много адреналин. Трудно се правят оценки след толкова много емоции, но да обобщим. Много здрав матч, много хубав за българските старти матч. Левски игра равностойно, абсолютно равностойно, в огромни части от двубоя, да не кажа в целият двубой, срещу най-силния български отбор. Само преди месец-два Левски се мъчеше буквално. То преди два месеца не знаеш, ще го има ли. Ама го има. Е заради този пълен стадион и заради стотиците хиляди фенове, милион, които
чакат какво става с Левски, тръпнат пред телевизорите, скъсали си днес нервите. И след всичко това, след загубата на точки, след мижавото, никаквото класиране, този стадион е пълен, скандира и аплодира. Това трябва да е пример за другите отбори, които много често играят пред празни стадиони, а така не бива. Защото това днес е футболна атмосфера, махаме, разбира се. Някой не бива да ги премълчаваме негативни явления, като факлите или ракетите по трибуните, но като цяло това е атмосферата. Аплодисментите от трибуните за Марищилов, мисля, че показват на къде върват нещата. Сега пауза първенството, 4-5 дни почивка, много от тези футболисти отидат по националните отбори и след това всичко наново и след това вече идват мачове. Локо София, Пирин, Черно море, Септември си мети за купата, може нещо да пропускам. От тези мачове вече трябва да се печелят и точки, защото до тук отбора и треньора се запознаваха. Осъзнаваме колко тежка серия беше срещу ни от най-силните отбори в България, най-силните, които играха, но от тук нататък трябва да се печелят и точки и да се гради стратегия, да се мисли за селекция на зимата и най-вече клуба да се стабилизира, защото той не е до край стабилизиран. Тепърва има още много да се работи по финанса, за да прилича Левски на това, което искат сините фенове. Струва ми се днес отбор, треньор и публика бяха едно цяло, не до последния си сигнал, до след него. А това е най-добрата основа, върху която да се гради. Благодаря ви, че днес ни гледате.